Здравейте, в момента сме с нашата победителка от томболата, която си спечели тениска, подписана от Мони Николов. Здравейте, как се чувствате? Здравейте. Първо. Благодаря. Супер много се радвам. За първи път получавам и ще имам екип на някои от националите, но тъй като си фен съм от времето на Владо Николов, т.е. 20 плюс години и това е супер емоция. Очаквахте ли да спечелите томболата? Силно се надявах, честно казано, защото имам късмет тези дни и много се радвам. Чудесно. Кой е вашия любим играч от националния отбор, ако имате такъв? Мисля, че никой няма да я занадам с, като кажа, по-големия брат на Мони, Алекс Николов, тъй като, разбира се, е най-резултатен, най-така дава спокойствие и сила на отбора. Но всички млади момчета са много качествени, с много голям потенциал и вярвам в този млад отбор наистина. Много благодарим. Надявам се да сте много щастлива. Последвайте страницата на Спорта Респект за още интересни игри.